Старата любов ражда ме хваща. Борисов и Пеевски отново ще танцуват валс заедно на политическата сцена в България. След малко ще ви пусна едно видео, за да чуете как Борисов казва, че разчита на гласовете на Делян Пеевски, за да не се приеме вота на недоверие, евентуално ако тази седмица от ПП и ДБ направят такъв вод. Гледайте. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов обяви, че разчита на Делян Пеевски за оцеляването на кабинет. Те сега в сряда, ако се дръпнат от вота, няма да има правителство. На 8 България няма да има правителство. След като чухте и видяхте с очите си, това е доказателство, че господин Делян Пеевски и господин Бойко Борисов отново ще танцуват фиенски валс на политическата сцена на България. Не знам още колко от вас мислят, че тези хора нямат задкулисни игрички. Знаете ли, най-жалкото нещо за нашата държава е, че тези, които ги виждате зад мен, от тях зависи нашия живот. Живота на нашите деца, животите на нашите родители, на нашите баби и дядовци. А откакто тези двамата са на власт, нищо хубаво не се е случило в България. Единственото хубаво нещо, което се е случило, че сме част от Европейския съюз. Да се още ли си мислите, че нещата просто протичат ей така и този човек не дърпа конците на цяла България? Напротив. Този човек още дълго време ще дърпа конците на политическите хора в България, защото той има най-вероятно цял сейф с компромати против всеки един политик в Република България. И с това ги държи. И най-вероятно за това си подаде и оставката Кирил Петков, за да не направят вод на недоверие към това правителство, което в момента е начало на България. Защото те се чудят как да отместят фокуса от това, че трябва да се направи и да се внесе нов вод на недоверие. И ако бяха гласували 125 депутати, а те ги имаха, това правителство щеше да падне и щеше да ходим на есен на нови избори, но това не се случи и най-вероятно няма да се случи. Всичко ще бъде прах в очите и ПП и ДБ отново заколаха поредния пирон в ковчега на своята политическа кариера. Най-вероятно до няколко години ще забравим за ПП и ДБ като политически проекти, защото за много кратко време Делян Пеевски направи много компромати за тези хора и ги държи в дясната си ръка и те не могат да направят нищо, както всички останали депутати. Не си мислете, че партията на Слави също не е под ръката на този човек. Казвам ви, всяка една партия. Дори новата партия Величие. За никой не е тайна, че по някакъв начин Ивелин Михайлов още преди да влезне в политическата власт беше тясно свързан с ГЕРБ и с фирми на Делян Пеевски. Така че бъдете будни и не се връзвайте на всяка една дума, която ви кажат нито ютубъри, нито тиктокъри. Просто си отваряйте очите, защото истината е пред вас. Просто трябва да слушате внимателно новините и да отсейвате това, което те без да искат ни казват. Чао от мен!